Така, днеска продължаваме с лежанката. Направихме се една бърза загрявка. В моя случай включвам винаги, както в всички ми тренировки, основни движения. Сега в случая, когато днеска имам upper day, горна част, пред лежанката рамени, роторен мъжон, раздвижвам еректори, нали, гръбначните флексори, корема, като цяло някаква вариация на примерно хиперекстензии. Включвам малко коремни преси и малко адукция, защото в моята случай лежанката я работим с широка крачка. И се чувствам по-добре, когато се отворя малко таза. Нали, както казах и предния клип, когато работих краката, работя все още над мобилността в таза, защото винаги ме е куцала, още едно време. Но като цяло това може, мисля, някой път да включа в някой клип. Какво работя, как го работя, нали, като загравка. Но нищо супер сложно, нещо специфично. Така. Сега ще направим няколко загряващи серийки. И тази седмица имаме тройки. Да видим как ще са. Така.
ще направим една последна загряваща серийка. 135. Топ серията ни за 3. 147 и половина. Ще гледам да се придържаме колкото съм мой към състезателен стандарт, компетичен стандарт. Другото, което ще да казвам, е за това как да процедираме с килограмите, когато се правим загряващи серийки. Най-точният начин ще като мерна единица с проценти. Ако в случая, както имаме работа с 147, вземете около последната ви загряваща да е около 90-95% за между 1-2 бройки, 3 най-много. И след това минаваме към работните килограми. Гледайте да нямате големи скокове. Но, както казах преди малко, мъчех се да товаря лежанка, да се паса почивката и накратко всичко на тъгъдък, което се опитах да кажа за загрявките. Работете с определени проценти, преди да стигнете до топ серията си. А не не се вредите преди дисковете, 1, 2, 3, ако ще правите тежка единица, да речем на 180, няма да скочите от 140 на 180. Както казах, с адекватен warm-up. Общо казано warm-up. Другото, което е в случая с такива базови движения. Това са движения, които изискват координация. И координацията също е нещо, което трябва да се загрее, да го нарека. Самата техника трябва да, пак в кавички, да се загрее. Просто казано. И заради това е хубаво да имаме proper warm-up, без големи скоци, без да се скатаваме. Защото аз лично преди правих така. Винаги съм си мислех преди, че с твърде много warm-up сетове трупам много умора, което е пълна простотия. Няма колко умора да натрупаш с една-две бройки warm-up и говорим за проценти от максималните килограми, които ще работиш за серия. Независимо дали за 1, дали за 3, дали за 5. Не е толкова фатално, а по-скоро е даже и по-ефикасно. Да. С това ще приключим за днеска лежанката. Последната работна серийка на този етап съдържа
волюма сравнително нисък, понеже гледам да имам по-голяма чистота през седмицата и забелявам, че горе-долу това ми е златния баланс. Златата среда. Златата среда е от към обем, от който се възстановявам добре. И виждам, че има баланс между хипертрофията, силата, координацията, техниката, за която говорихме и по-рано, на базовите ми движения. В последно време по този начин работя. Съм забелязал, че доста добре се отразява. Ще продължавам да работя по този начин, като вид експеримент. Комбинация трибой, пауърлифтинг и работа за хипертрофия. Как това е просто лично мой експеримент. И все още дори няма година, откакто работя този метод. И заради това ще видим как ще се отрази в дългосрочен план, но за последните 8 месеца, може 9 месеца, откакто работя по този начин, и трите ме лифта, лежанка, тяга, клек, и трите забелязки се качват нагоре. И отделно също, както казах, за самата хипертрофия. Също забелязах, че имам доста добър растеж. Така че да, ще се придържам към тази програма. Може в някой клип да вляза в детайл. От към сплита, от към начин на трениране. Да, както казах, най-вероятно ще навляза в детайл в някой друг отделен клип, ако ви е интересно. И така. Добре. Минаваме към бекдек. Едно нещо ново, което пробвам. Смених малко захвата на шея в пекдека. Забелязвам, че той технически изкарва от самото уравнение бицепса и рамото на някаква степен. В сравнение ако държим долу. Последните няколко сесии и както дигаме килограмите, сещам, че като цяло товар е доста лаката да става. При мен не го усещам толкова рано, но откакто смених горните дръжци, го усещам доста по-добре. Усещам го доста по-добре в гърди. В принцип идеята с флай вариацията, така иначе, хоризонталната адукция, хоризонтална флексия, събиране на ръцете отпред. Просто казано, идеята с това движение е да работим долната част на гърдата. Това е тяхната функция. И както казах, по този начин го усещам доста по-добре. Друго, нещо специфично като цяло за всяко движение, където имаме
пресинг, било то раменна преса, чест преса, whatever. Гледайте да неутрална позиция на таз. Нали, за често хората правят тази грешка, те да се мъчат да имат огромна чупка в кръста, нали, но вземате от работата на мускулите, които искат да таргет по този начин, защото не ги поставяте в позиция, където те имат авантаж да работят. Нали, когато се изпъчим, тискаме с краката, съкращаваме обхвата на движение. Ето, нали, даже тук мога да видим, че нали, ако правя с голяма арка, завити крака, ако събирам, супер много съкращавам обхвата на движение на гърдите и нали, вземам, премахвам или по-скоро градуси, в които гърдите имат този авантаж за работа. И вече, когато прибера таза навътре, неутрална позиция на гръбнак, лопатките не са супер прибрани, назаде по така неутрална позиция и изглежда вече много по-добре. Естествено, много по-ефикасно. Просто повечето хора не искат да се снижават егото и да се смъкнат килограмите и да работят както трябва. Да, както трябва много става, така иначе сега целта, ако е да максате машината, правите си го както си искате. Както казах и преди малко, каквато и пресинг вариация да е, възможно, колкото се може по-неутрална позиция в кръста, в гръбнака като цяло, за да може да излечим на маса мускула. Тук мисля, че малко моята позиция избяга, мисля, че малко овършутнах, но идеята е нали, да сме перфектни. Няма как. Както и в real life, не само в залата. Ето това е моят треньор, който ме научи на всичко, което знае. Нали, както и в истинския живот. Няма как да сме перфектни, колкото са може. Сега ще минем малко към работа и за гърба. Пак са абсолютно сравнително семпло. Гледам държа самата с тренировка. Сега ще включим една вариация на раменна адукция, shoulder reduction или по-просто само вид с друг това ще работим. Но както казах, или по-просто казано, lat pull down. Цялата цака, тук пак. Тук вече не е толкова фатално да имаме лека чупка в кръста, не би го препоръчал да е, по-скоро не е много, но лека, не бих казал, че е фатално. Въпросът е да се мъчим максимално да се придържаме, да сме в фронтална равнина в този смисъл, когато дърпаме, за да имаме максимално адукция в рамото, в една права линия се мъчим да дърпаме, отколкото да не се клатим назад и да придърпваме. Не че е грешно, пак ще се работят перките, но
Едно на ръка, че така ще ни е по-лесно да следим прогресив оверлода, прогресивното натоварване, по-точно да го следим, но и толкова повече са придържани към таргетваме повече мускула, който искаме в моят случай на lower lats. Долни перки гледам да баясна. Да загреем малко. Не, накратко. Трябва да изглежда нещо такова, нали, как казах, подполгана, ранена адукция, права линия, дърпа надолу, basically. И колко само е по-тежко. Втората вариация за гърба, която аз работя, е някаква вариация на нагреване с по-широк хват. Седи акцент да пада повече трапец. В момента вариацията, която работя аз лично, е на лежанка с дъмбели, за да мога максимално да извирам, защото винаги преди съм работил, нали, както трябва да казвам, вариацията за греване, към която се придържам в момента, последния месец-два, горе-долу, е на лежанка с дъмбели, което ще направим след малко. Както казах, с цел малко повече изолация. Нали, може да включим нещо като с штанга, греване, барбел рол, било то или пък на скрепец, но сякаш вариацията с чест сапорт малко повече ми допада. Не ми позволява да шитвам, не ми позволява толкова да използвам моментум и да, накратко, това са причините, поради които включвам нея вариация. Сравнително доволен съм. Към килограмите си сигурно си може малко работа от към техника и изпълнение. И как така, сравнително много движение. Месец практика, месец-два. Не бих казал, че кой знае колко достатъчно. Дали да правиш флайс, дали да правиш горна. Зависи кой ти е по-приоритет. Едното ти е за горна гърда, просто казвам другото ти е за долна гърда. Ама ако искаш общия обем на гърдите да расте, по-скоро като приоритет бих сложил на първо място флайса, да хванеш долната по-обемистата част на гърдата и след това да хванеш горната вече, дали нещо с тесен хват преса или отдолу нагоре флайс. Аз тъй си ги подреждам в момента, защото горната ти гарда е мъничко. Не е толкова голямо нещо, колкото хората го изкарват, тъй че наблягай си на долната първо, пък след горе. И както казах, месец-два, не бих казал, че е особено дълго време за практика за изчислена техника. Но винаги има room for improvement.
Така, сега. Ще включим една вариация. Тук вече минем към раменна абдукция. Де факто повдигане, рамене нагоре. Пак се придържаме основно в фронтална равнина. И тук на самата мъжна гледам да държа обхвата на движение. Просто така до около 90 градуса лакът, за да избирам максимално предното рамо, защото когато смъкваме надолу, това, което се получава, е включваме малко повече странично, а пък за страничното също се да вкарам една изолация. И заради това, както казах, почнете с малко повече килограми, ще съкратя обхвата на движение. В такива градуси, където предното рамо ще има максимален авантаж да работи. И това е. Както казах, ще се мъчим да се придържаме максимално към фронтална равнина. Широк хват по-към края. Както говорихме по-рано за пресинг вариациите. Неутрална позиция на гръбнака. И почваме някъде ето тук. Така, просто казано е това. Бутаме нагоре. Тренирането като цяло е нещо много, дека сравнително семпло. Просто хората го правят да е твърде сложно. На теория семпло, на практика бих казал, че е малко по-относително, но тренирайте тежко, тренирайте правилно, ползвайте си главите. Или ако не се ползва, хванете си някой, който разбира от нещата. И basically е това. Няма нужда от overcomplicating. Работете здраво, бъдете постоянни. И нещата си идват на място. Много неща, като принципи в фитнеса, в тренировките, се прилагат в истинския живот. Така че, нали, с тренировките едно на ръка ще си калявате тялото. От друга страна също и ментал също бих казал, че се калява. Все. Ще направим по една вариация и за трицепса, и за бицепса. Пак абсолютно нещо сложно. Така или иначе, единствените ни мускули, които отговарят за екстензия. Плакатя, притегла е на трицепса. Има си начин да сложим акцента повече на билото на дълга, билото на странична, медиална глава. Каквото и да правите с тежко, изпълните лакти, трицепса ви ще прасне. Аз лично в момента работя ръцете едностранно. С идеята да правя малко повече. Не, просто казвам. И ще направим така една вариация на вашите едностранни екстензии за трицепси. Как нещата на теория са супер семпли.
просто спъваме лакти. Това е. Когато в случая, както при мен, имате едностранни серийки, това ми също съм покрил като топик. Когато имате серийки, едностранни, нали, първо лява, после дясна ръка, третираме ги като две отделни серийки. Какво ще рече това? В такъв смисъл почуваме се както се почуваме между стандартните серии. За да може максимално да се възстанови нервната система, да не се нормализира пулса и да имаме максимален аутпут и на ръката, която ще работим. Ще направим горе-долу същото нещо и за бицепса. Някаква вариация на сгъване. Няма да... както и с трицепса, както казах, може да го направим така, че акцента да пада на дълга глава, странична, медиална. Също с бицепса. Може да слагаме акцента върху брахиалис, върху радиалис, самите две глави на бицепса, но всичките отговарят за флексия. Флаката да става за бицепса, трицепса, както казах, за екстензия. Отговаря. Другото нещо, което отговаря бицепса, като функция е супинация, пронация, въртене навътре и навънка, но не обичам да дребния. Не обичам да дребня със сигурност, особено когато става въпрос такива дребни детайли. Другото, което е никой, когато работи с хора, с клиенти, както в нас, че никой не обича сложни думички и древни детайли. Заради това няма да моря вас с дребли. Гледаме да държим нещата максимално симпли. И, както казах, след малко ще минем към вариация на сгъване на лакти. Така. Това е. Готови сме с горната част. Докато бях на скота, камерата е решила, че спря да снима. Ляпах някакви работи за какъв контент ще качвам. Накратко покрих, че във влоговете като цяло, тренировъчните влогове не е толкова с идея да обяснявам подробно, по-скоро по-бейсикли, по-основните неща да ги покривам и да ви въвеждам в моите тренировки, в моя начин на работа. Но сигурно ще има и отделни клипове, които са фокусирани над неща, които вас ви интересуват, неща, които основни принципи за фитнеса и за тренирането, за силото трениране, хипертрофията, всичко като цяло ще бъде покрито в отделни видеа, отделни клипове. И ще се старая да е максимално на разбираем език. Има много добри контент креатори, които наистина се разбират от работата като треньори и като на теория нещата, но не всеки е на тип с научната литература. И заради това как се постарая да е максимално на разбираем език за вас. Целта ни тук е на нас като фитнес контент креатори, като треньори, е да помогнем на хората да се нацепят, да станат корави, а не да стават физиотерапевти.
Така че, нали, ще гледам да намерим баланса между, нали, нещата на теория, нещата на практика, да мога да ги обясняваме на по-прост език и да можем да ги прилагаме. Така, това е за днес. И утре би трябвало да се видим отново на глек. See ya.